Дами и господа, за вас народен танц ще изпълни отборът на Мира Добрева, Милен Цветков, Гош и Лили. Танцът ще ни пренесе на един пирински Макдан, където двама лични юнаци ще срещнат своите моми. Събития в отбора Милен и Мира имаха късмета да танцуват народни танци, но утре те ще трябва да изпълнят двойка страстно Пасо Добле. Според мен това е най-добрият танц за този отбор от началото на VIP Dance.